Всеки ден през изминалите 9 месеца работихме усърдно в изпълнение на три големи цели. Максимално добри условия за развитие на елитния спорт. Достъпен спорт за всички в България. Да спрем източването на парите за спорт. В среда на наследени проблеми и множество атаки работихме при пълна публичност и прозрачност. Внесохме стабилност в системата. Увеличихме финансирането и въведохме драконовски мерки за контрол на федерациите. Осигурихме рекорден бюджет за федерациите по олимпийски спортове – близо 43 милиона лева за 2024 година. Така атлетите ни ще се фокусират единствено върху спечелването на повече медали за България на летните олимпийски игри в Париж. С 27% повече са месечните средства за подготовка и възстановяване на спортистите с олимпийски квоти. Въведохме за пръв път в България премии за младите елитни спортисти. До сега за медалите на световни европейски първенства те не получаваха нито лев. От тази година за първо място на световно първенство младите ни шампиони ще получават по 20 000 лева, а на европейско 10 000 лева. Те са бъдещето на България. Продължаваме активно да работим за тях. Изравнихме премиите за паралимпийците с тези на призьорите на олимпийските игри. И вече няма втора категория спортисти. Близо 5 милиона лева са одобрени тази година за финансиране на неолимпийските спортове. Средствата ще достигнат до рекорден брой федерации – 25. Връщаме престижа на треньорската професия. С 15% увеличихме възнагражденията на треньорите и техните екипи във всички спортове. Стартирахме нови, по-добри програми за достъп на повече хора до масов спорт и за развитие на спорт за деца, ученици и студенти. Осигурихме двойно повече средства за ученическия и студентския спорт. Работихме активно с младите хора и начертахме конкретни мерки, за да направим България още по-добро място за развитие и просперитет. Въведохме прозрачност, отчетност и контрол, както в Министерството, така и за федерациите, за да отива всеки лев от бюджета за спорт. С ясни и категорични критерии слагаме край на изтичането на пари при наши хора без резултат. Обявихме задание за цялостен одит на всички системи на Министерството с цел изготвяне на нов контрол на разходите и ликвидиране на порочните практики. Въведохме изисквания към федерациите за отчет на всеки 3 месеца за публикуване на спортните лагери и за контрол на материално-техническото осигуряване. За 9 месеца успяхме да положим добри основи. Има още много важни неща, които да свършим за българският спорт.